Здравейте, приятели! Това е подкаста на Griffith Masters. Аз съм Иван и днес ще си говорим с, може би, най-големия бранд в българския плажен волейбол в момента. Отбора на Митковците, както ние галено обичаме да ги наричаме, или Калчев и Механджийски, както те фигурират в стартовите списъци на турнирите, не само от българското първенство, но и на много международни такива. Здравейте, младежи! Благодаря ви за отделеното време. Знам, че ви е натоварена програмата. Как сте днес? Здравейте, Здравейте на вас и на вашите зрители. Добре сме. Вие как сте? Ние сме супер. Използваме малко паузата между Слънчев бряг и Смолян, за да вкараме още един комуникационен елемент в тази годишното издание на турнирите по плажен волейбол на първенството. Малко да запознаваме хората с главните действащи лица. Вие сте достатъчно познати, всеки, който се интересува от волейбол, знае за Калчев и Механджийски и за това, че върху вас може би усещате, има много големи очаквания за представяне на България на международната сцена. Това натоварва ли ви по някакъв начин? Ами не, за нас е удоволствие, че сме единствените, които го правят вече професионално и е прекрасно, че имаме тази възможност, защото в момента ние изживяваме една мечта, която в България е почти невъзможно и сме много щастливи, че имаме тази възможност. Вие сте в момента единствената двойка и при мъже и при жени, която може да се каже, че е професионална двойка по плажен волейбол, нали така? Да. Какво ви костваше? Какъв е пътя до този момент, в който си говорим? И двамата идвате от волейбол в зала. Доста прилични кариери и на двамата. Как успяхте да стигнете до тук? Какво ви костваше? Какво успяхте да направите? Следващите минути, това, което ще разкажете, също е много важно, може би и за други състезатели, които ще тръгват или вече са поели по този път. Ами всичко се случи благодарение на Яриф Лернер, който е нашия основен спонсор. Без него нямаше как да стане и поради липсата на други хора като него няма и друга двойка като нас, която да е на целогодишна подготовка. Казвам целогодишна подготовка в кавички малко, понеже не е точно целогодишна, когато от септември до февруари нямаш никакъв достъп до кортове. Миналата година септември ни беше последния турнир. Започнахме с един лагер тази година в Бразилия, който беше февруари месец. И реално играем по-малко волейбол, отколкото играехме, когато бяхме в зала. Понеже когато си в зала имаш волейбол от септември до април. Сега имаше една голяма пауза, в която имаме месец и нещо почивка и след това започваме с физическа подготовка. Но липсата на закрити кортове в София е един огромен фактор, който в момента ни пречи да имаме правилна целогодишна подготовка. Колко потенциал има в София? Защото може би някой ще попита от хората, които не се занимават с този спорт, ще попита, добре, ние ще направим едни закрити кортове, кой ще го ползва това нещо? Какъв е потенциалът на едно такова съоръжение? И комерциален, и спортен. Защото, нали, ясно, че трябва спортистите да се готвят на него, но някой ще трябва и да изкарва пари, да го поддържа по някакъв начин. Ами, волейболният потенциал на България смятам, че е очевиден и е огромен. За жалост обаче трябва да се направят първо кортовете, за да се види какво ще се случи. Няма как без да има кортове да се разбере. Когато се появи вече една истинска алтернатива на волейбола в зала, тогава евентуално ще започнат да идват деца. Не евентуално, със сигурност рано или късно ще започват да идват деца. И тогава ще се види вече истинския ефект на това нещо. Според мен има голям потенциал да се направят такива кортове, защото освен плажен волейбол на тях може да се играе плажен тенис, плажен бадминтон. Има доста потенциал и има доста любители, които се занимават с плажен тенис, с плажен бадминтон, т.е. казва Air бадминтон. И да не говорим и за плажен волейбол. Поне в нашото волейболно общество има много ентусиасти, които с нетърпение чакат да има такова съоръжение, където да практикуват любимия си спорт зимата.
трудно ли е, много специфично ли е това съоръжение, изисква ли някакви много скъпи технологии или нещо подобно? Разпитвам ви, ако все пак този епизод бъде гледан от някой, който има интерес да инвестира в тази посока, да може да ориентираме някой, така да се каже. Но, много ли е трудно и скъпо да построиш едно такова съоръжение? И зависи от големината. Зависи дали имаш земя, кортове. Ако се направи върху вече съществуващи кортове, няма да бъде толкова скъпо. Трябва да се сложат едни тръби отдолу за отопление и балон. И вече да се реши колко игрища ще се заградят. Да, в момента в Бояна, където тренираме, ние има такава идея да сложи един балон за един или два корта и се говори нещо от порядка на 60 000 евро. И след това вече да се менажира, така че да може да се издържа самото съоръжение за отопление и електричество и така нататък. Ами, значи не звучи чак пък толкова сложно на хартия. Не е толкова страшно, да. Да. За какво ли не са се дали, особено в София, 60 000 евро, пък сме видяли, че много от проектите, меко казано, не струват и хартията, на които са разписани преди това. Кажете ми, всички искаме да ви видим на Олимпийски игри. Какъв е обаче пътя до там? Ясно е, трябва най-малкото хора като вас да имат целогодишна възможност да трупат километраж, който след това да използват срещу силните в световния плажен волейбол. Какво трябва да се случи, за да видим при мъжете или при жените отново? Аз не успях да си спомня, сестрини Чулеви, 2008 ли им беше последната поява на Олимпийските игри или преди това, в Атина 2004? Няма представа. Да, толкова време нямаме представители в плажния волейбол. Колко далече сме, базата и обсъдихме. Друго. Какво трябва да се случи? Свързано най-вече с финансиране цялото. Давай. Да, много сме далече, страшно много сме далече. Трябват ни силни конкурентни двойки, силно вътрешно първенство, редовно ходене по турнири навън, силна детско-юношеска школа, както се започва навсякъде. Механджийски също. Това финансиране, да, е симпл. Има свързано с финансиране, привличането на специалисти, треньори, защото в България те са, може би, двама или трима, да не кажа, че са по-скоро двама. И ние имаме късмета и удоволствие да работим с един от тях. Но проблема е, че този спорт не се изучава в България и всичко повече са любителски работи. И това е свързано с намирането специалисти в този спорт, привличането им в България и провеждането на специализирана подготовка, целенасочена. Но и за това трябват съоръжения, които вече коментирахме. Оттам вече да се запалят децата. Но смятам, че тук идва нашата роля вече за запалването на децата, защото те трябва да имат нещо като идол, някой като пример да им покаже, че това е възможно, какво представлява самия спорт, какви са плюсовете, какъв е начин на живот, всички пътувания, турнири, защото това е супер динамичен спорт и ако се занимаваш професионално, трябва да ходиш в чужбина да играш, а това е почти всяка седмица на различна дестинация. Тези дестинации, освен Европа, има по целия свят и е невероятно. Надяваме се до година вече да почнем да посещаваме тези дестинации извън Европа. Имахме удоволствие тази година да отидем в Бразилия, където беше много ценен лагер, много знания, но взехме оттам, работихме с специалиста Адриано Тикао, имах възможност да играем, да тренираме с двойки на световно ниво, с Тейлър Краб тренирахме Анди Бенеш, което беше невероятно. Хора, които сме ги гледали само в YouTube и по телевизията. И беше важно за нас да видим колко сме далече от тях. И разбрахме, че всичко е постижимо, ако продължаваме да се влагаме и да сме постоянни. Правилно ли ще бъде, ако кажа, че плажния волейбол по-скоро прилича на тениса като ритъм за спортистите, отколкото волейбола в зала? Може би. Особено тези, които играят на международно ниво. Ами до голяма степен да. Защото аз като съм гледал Гришо, той винаги и той всяка седмица е на различна дестинация, не се състезава за националния флаг.
само за Купа Дейвис. А при нас това са Nations Cup и олимпийските квалификации, които са. А през другото време се състезаваме под нашите имена и както също тениса е обвързан много с спонсори. Така мисля, че повече тенисисти се издържат не с федерацията, както и при нас. Каква е вашата концепция за работа с спонсорите? Това мисля, че също би било много полезно на всички, защото отдавна е ясно, че в България, пък може би не само в България, бизнесът не идва просто да ти даде едни пари заради хубавите очи. Трябва да намери смисъл да инвестира в тебе. Търговски смисъл. От тази гледна точка, кои са правилните стъпки за спортисти като вас от плажния волейбол? Така че какви партньорства можете да предлагате? Какво може да предлагате на бизнеса, така че да ви подкрепя? Ами в момента основно се състезаваме на български турнири и на фьючери. Българските турнири са излъчвани по телевизията от тази година, което е плюс за спонсорите ни. Ние играем с брандирани шорти с спонсорите ни, така че това е един вид експожър. Другия е в фьючерите, където повечето се излъчват в YouTube, но вече финалната фаза. Също всичко минава през социалните мрежи, Instagram и Facebook. За момента е това. Вече когато стигнеш на левел елит, там е всичко по Volleyball TV. Другото, което че ни дават и по телевизията интервюта, спортните сайтове ни пишат. Хубавото е, че сме ние единствените, които се занимават с това нещо и се отличаваме. И това ни прави по-специални, защото правим първите стъпки и който ни подкрепи сега, ще има привилегии в бъдеще. Да, това е един добър подход. Да, сложно е, защото ние трябва да се продадем по някакъв начин, трябва да се продадем нашата идея, а това е доста трудно в момента в България, понеже и самия спорт не е толкова комерциален и масов. Но сме щастливи, че все пак успяваме да намерим хора, които да им хареса идеята и да застанат зад нас. Защото има такива хора, просто трябва контакти и търсене. И там трябва да сме постоянни, но проблема е, че ние малко сме ограничени към контакти с Митака и затова разчитаме на наши приятели, познати, които са Марио Лив, той играе на плажната верига и той страшно много ни помага с спонсорите. И господин Риф Лернер също, нашия тренер също, използваме неговите връзки от миналото, защото той е имал спонсори доста. И така, през познати най-вече го правим. Но колкото по-разпознаваеми ставаме, смятам, че толкова по-лесно ще става в бъдеще. Какъв е бюджетът? Със сигурност сте смятали, който може да осигури един нормален международен сезон на една българска двойка. Така че да може да отидете на турнирите, на които искате да се явите и където реално може да спечелите хубави точки. Ако под сезон имате предвид участието на международните турнири само, горе-долу турнира е около 1500 евро за европейските дестинации, което включва билети плюс хотел плюс храна. Българските турнири са по-евтини, като вече имаме и кампове, естествено трябват и заплати, много е условно, зависи. Може би около 200 000 евро. С Митев си говорихме, записах ги малко по-рано, него и Валю Вратоев, той също спомена, може би, някаква такава приблизителна сума. За да може наистина професионалната игра да бъде професионална, т.е. хората да се концентрират върху това, което правят и да не трябва да се търсят други източници, най-малкото на доходи. Нали? Вие сте много популярни и с една друга своя дейност, с това, че помагате на български младежи и девойки да продължат волейболния си път ръка за ръка с хубавото образование в Съединените щати. Разкажете малко и за тази своя дейност, защото заради вас много от тях, много ми харесва как ви грейнаха усмивките. Заради вас много от тези деца... Искам да кажа, че аз не участвам там. Това въпрос Митака ще го пропусне. Така ли? Да. Митака почива там. Добре.
Калчев, разкажи ти, това е страхотно като заради хора като тебе, много деца може би са открили цял един нов свят. Да, мерси за въпроса. И аз и Ради учихме в Америка и така и се зароди идеята да помагаме с този процес на ученици от България, спортисти, които желаят да следват тези стъпки. И за момента смея да кажа, че върви доста добре. Преди в рамките на изминалата седмица изпратихме 2 национални състезателки за Америка. И в общи линии сме изпратили доста деца и работим в момента с доста нови за намиране на университетите им. Смятаме, че е една доста удовлетворяваща дейност. Щях да питам, волейбол ли е най-добрият спортен билет на българина за американската образователна система? Не бих казал. Смятам, че ако си добър в спорта си, спорта ти го има в Америка, имаш ни добри шансове да вземеш стипендия. Ние сме по-популярни във волейболното общество и следователно работим с повече волейболисти. Имаме и други спортове. Изпращали сме и лекоатлети там, хокей на лед, футбол, баскетбол. Просто там не сме толкова популярни, следователно не идват толкова много хора. Супер. Мислих, че в интерес на истината мислих, че само около волейбол са се концентрирали, обаче това е страхотно, което казваш. Добре, няколко думи за това, което представлява Griffith Masters тази година. Очевидно има желание и енергия в федерацията и хората, които се грижат за този спорт в България. Как ще го отличите? Казахте вече, да, има телевизионни предавания на финалите. Усещате ли и в самата волейболна общност сред състезателите някаква позитивна енергия около тези нови промени? Има ли хора, които са били на кантар около вас, дали да играят или не и сега заради тия неща да се включват? Промяната е много позитивна. Изключително съм щастлив, че това нещо се случва. С оглед на предните години какво е било. Тази година наистина виждам едно желание и освен желание и действия, които спомагат за развитието на плажен волейбол, защото така се прави. Трябва да има маркетинг, трябва този спорт да се рекламира постоянно, да израства, да се привличат нови партньори. И виждаме, че тази година федерацията успява положи усилия, намери генерален спонсор Griffith хотелите и това като състезатели нас много ни мотивира тази промяна, защото вече атмосферата е друга. Всички тези спонсори, които са изложени, ето виждаме и там, мачовете са убити с тези реклами. Относно наградния фонд е вдигнат двойно, което привлича повече хора. Миналата година, например, доста трудно се пълняха основните схеми, с изключение на 1-2 турнира. Но тази година постоянно даже има и квалификации се играят, което е страхотно. Това е начина. И адмирация. И се надяваме да продължавате да го развивате още. Ето този подкаст е едно добро начало, например. Калчев, ти какво мислиш? И приема, разбира се, сигурен съм, че както и ние, така и хората от федерацията биха приели препоръки, ако има нещо, което може да препоръчате да бъде правилно по-различно или още повече, или по друг начин, така че да стигнем всички сме в крайна сметка в един вагон. Посоката за всички е една и пътуваме заедно. Ние, вие, хората в федерацията. Абсолютно съм съгласен с всичко, което каза Митака. В последните години все се говори за промяна. Промяна обикновено няма или е към по-зле. Тази година беше огромен скок нагоре във всеки един аспект от, както казах, телевизионно излъчване към желание за участие в турнирите, награден фонд. Наистина смятам, че тази година просто се усеща всичко по един различен начин. Най-малко от това, че ние всеки ден сме на кортовете на Бояна и виждаме какво се случва там. Пълни са от сутрин до вечер и с нови лица. С нови лица от школите на Левски, на ЦСК, на другите силни отбори. Има огромен интерес в юношеския спорт също. Като препоръки бих казал, че поне аз не знам тези турнири да се рекламират някъде извън страниците на федерацията и дори не знам БГ волейбол. Със сигурност би било
от полза за посещаемост, за гледаемост, за участие, да има повече реклама, било то платени реклами във Фейсбук, не са скъпи, било то билборди, не знам, тук да се изкажат хората с маркетинга. Но смятам, че в тази насока има още какво да се работи, за да стане дори още по-популярно и по-силно. Това, което бих добавил като препоръка, е грижа за зрителите. Да се сложат трибуни и задължително да има сянка, защото това ще привлича хората да идват, да сядат, защото, например, сега като бяхме в Слънчев бряг, перфектна локация на централно място, но хората трябва да седят прави над слънцето. Това просто не е приятно. Ако има трибуни, ако има сянка, ако има диджей, който да привлича, да анонсира, този шум привлича хората просто. И другото, игри с публиката, аз като бях малък в Смолян, тогава беше първият турнир по плажен волейбол, тогава подавах топки и ние отивахме точно заради това. Много хора идваха, игри с публиката беше забавно, освен волейболното шоу. И това също ще привлече повече спонсори. Тази гледаност, когато привлича повече зрители, когато се вижда на телевизионните мачове, каква е гледаността, колко хора има, какъв интерес има към цялото нещо. Това бих препоръчала само. Всичко, което казахте е страхотно и според мен ще влезе даже в шорт-листа на това, което трябва да свършим в следващите години. Няколко думи за нещата, които се случиха на корта. Виждаме кадри от турнира в София, където победихте треньора си и младия Жоро Антов. Много драматично. В Слънчев бряг пък най-шокиращия момент беше вашето отпадане в четвъртфиналите, което по мое лично мнение като резултат говори добре за плажния волейбол, защото едва ли в началото на сезона някой очаква, че вие няма да спечелите всеки турнир, на който се явите. Знам, че субективният фактор е такъв, моят интерес е да е възможно най-предвидимо интересно, което не съвпада изцяло с вашия, естествено. Но все пак нивото при мъжете струва ли? В Слънчев бряг се получи малко формация, че понеже много хора по-рядко играят плажен волейбол и нямат толкова натрупани точки и се събрахте в един поток почти всички. Така, как да кажа, с висока волейболна репутация. Няколко думи за нивото на мъжкото първенство тази година, това, което видяхте в двата турнира, които участвахте. Нивото смятаме, че поне аз лично, че до голяма степен е сходно с минали години, понеже топ двойките не са се променили, да не кажа хич, но не са се променили крайно много. Нашия треньор Коцето, всеки знае преди, че беше дълги години една от най-силните фигури в плажния волейбол, но в момента си е на възраст и има и доста болешки и в същото време няма изпуснат финал. За Слънчев бряг казахте изненада, голям шок, че сме загубили. Изненада е за хората, може би, които следят малко по-отстрани спорта. Ние отидохме в Слънчев бряг, знаейки, че не сме в топ форма. Аз в последния месец преди Слънчев бряг нямах една забита топка на тренировки поради безброй контузии. И Слънчев бряг всъщност беше първия ден в Слънчев бряг, беше първия ден изобщо от последния месец, в който аз забивах. Ние си ги знаехме тия неща, не сме се обяснявали нито на интервюта преди, след мачове, нито нищо, за да не се учи като оправдание, но смятам, че това е един от факторите за това нещо. Естествено, Карягин и Вълчинов играха много силно този матч и трябва да им се отдаде и на тях заслуженото. Иначе, двойките смятам, че на едно прилично ниво са не повече от 3-4. Мите, на който да се обърна. Все пак обаче, твоите впечатления какви са? Аз поделям думите на Митака относно нивото. Не е много по-високо или по-ниско от миналата година. Двойките са същите, като изключен Коцето, който той вдига вече нивото наистина, защото който играе с него подобрява.
показва най-доброто, на което е способен, защото това е работата на Коцето, той разбира играта много и помага на всички. Обаче виждам голям потенциал в моите момчета, които тренират в момента в София. Във Варна сигурен съм, че и там има. Но виждам огромен потенциал в София в момента, защото отделно, че момчета са много талантливи, в момента не са с национален отбор зала и си тренират плажен волейбол. Коцето помага и на тях. Коцето помага и на всички, което е много приятно. И виждаме как всеки ден и те израстват. И след, може би до година, по-до година вече и те ще са на доста прилично ниво, стига да има желание. Но там е проблема, че по-качествените волейболисти отиват в зала. И за плажен волейбол не остава каймака, който е. Защото всички по-високи деца отиват директно в националния отбор зала. И затова и липсва толкова блокировачи в нашето първенство. Но лека по лека, като се дига нивото на плажа, като започнат да идват парични потоци повече за състезатели, федерацията, като създаде по-хубави условия, тогава вече тези работи се променят. Относно за мача, смятам, че Ванка тази загуба дойде точно на време, за да си направим нужните анализи. Ние вече прегледахме всичко, коментирахме го, видяхме къде сме сбъркали, кое трябва да се промени, как трябва да продължаваме с играта и казвам на време, защото сега ни предстоят вече по-важните турнири, които са международните. И естествено Смолян, защото аз съм родом от там и нямам търпение. Следният турнир там беше преди 13 години и много се вълнувам за там. Сигурен съм, че организацията ще е прекрасна, защото корта ще е на центъра и помня, че страшно много хора се събираха. 13 години го чакам този турнир, така че прекрасно е. Аз нямам как да направя по-хубава реклама на този турнир, отколкото местният човек, който цял Смолен сигурно цял Смолен ще дойде на площада, за да те подкрепя. Да видим. Трябва да кажем, кортовете ще бъдат направени срещу театъра на площада, нали така? Да, така чух и аз, дано да са там. Баща ми каза, защото щом той знае, значи вече се говорят тези работи и би трябвало да са там. Нямам там атмосферата е аз много толкова яка. аз толкова не съм се вълнувал и притеснявал за турнир ми, така от дълги години говори как трябва да има турнир в Смолен. Сега като има турнир в Смолен са много големи очакванията. Ами, супер! Ще взема спив нас. Естествено. На родопското домакинство е пословично навсякъде в България, така че... Да, съжаляваме, че другия смоленец не може да... Съжаляваме, че другия смоленец не може да участва за Харис Гуров, да се получи една хубава смоленска битка за финал. На тях ще им стискаме палци за Балканското в Молдова добре да представят. Естествено. Да. Сигурни сме, че ще ни представят добре. Отделеното време. Знам, че ви е много натоварен графика, така че ви пускам. Чакам с нетърпение да се видим в Смолян и мисля, че всеки, който гледа този епизод, още от сега, ако вече не си е заградил датата 9 август, когато ще са телевизионните матчове за медалите там, то вече трябва да го направи, защото ще бъде наистина страхотно. Благодаря много за... Служително най-което е за лятото, Да. Благодаря много за отделеното време. Успех, бъдете здрави и ще се видим в Смолян. До скоро. Благодаря. Чао.